Чат-ботовете не подлежат на регулация, на тази регулация, която сега вече влезе в сила. Чат-ботовете не подлежат, но по моя информация предстои нова регулация, защото те просто много навлязоха и не може така да се правят хаотично. Реално въпросната регулация касае високорискови системи. Високорисковите системи са системи, в които имаме големи данни. И там се изисква едно управление на риска на целите процеси. И се взимат тези данни за някакви решения. Нали така? Да кажем по този начин. Използват се, дали моделират за кредит, моделират се точно така. Може да бъде в маркетинга, може да бъде в продажбите, може да бъде при наемането на хора, може да бъде при, пак казвам, при определени управленски решения или при друг тип менеджмент решения. Сега, компаниите, които са в обсега на тази регулация, това са компаниите, които имат или сега предстои вече, решили са, имат големи данни, ще си направят съответните процеси, те подлежат на тази регулация.